какво става, хора? Днес ще има баскетболен влог. Наистина, този влог искам да го направя от много време, още от лятото, ама бях леко заед. Мисля, не бях много време в София. И това малко забавям. Демек сега буквално е декември, смисъл зимата, преди Коледа. Ако го гледа това на Коледа, честити празници. И нещо поиграем малко в старото ми училище. Трябваше да ходя да игра на едно друго баскетболно игрище, ама някой е решил да си разхожа кучето там и е направил голяма мизерия. В смисъл има фекали навсякъде и какво ли не. В смисъл бухална има даже и деца и просто не искам да ги снимам реално. А ето тук ми е малко по-удобно, нищо че кошовете са малко по-ниски реално. И е доста по-спокойно, смисъл. И да, реално и е слънчево, докато там беше сянка реално. Ама реално сега се преобуя и ще почнем да хлупваме. Това са най-добрите баскетболни обувки, честно. Леброн... Чакай, че забравих модела. Леброн Witness 8, мисля, че. Аз вече ги имам от една година реално, но са много издръжливи, въпреки че вече почва леко да се къса тук. Но иначе наистина това е най-добрата баскетболна обувка, особено за навън, защото е доста бюджетна, в смисъл буквално е доста ефтина реално. И става смисъл буквално си има всичко, само ще мисля, че няма анкъл съпорт, смисъл буквално е ниска обувката. Малко като на Девин Бука реално, в смисъл по същия начин изглежда и мисля, че има същия фидбак като на Девин Бука. Обувките реално, ма често това буквално е най-добрата баскетболна обувка. В смисъл, не, има и още по-добри брата, но реално като за бюджетен баскетбол за навън, примерно, те са перфектни реално, в смисъл. Но реално Dream обувките са ми тези Коби, Прото, 6 бяха май гринчовете. Те са много добри, наистина са. Това ми е реално любимата обувка. Dream по-скоро. Защото са много скъпи реално. Но някой ден, ако имам пари, бих си ги взел. Са много добри. Сега ще се тъпнем камерата някъде и ще хлупваме реално на този кош. Айде после. Така, нямам някакъв план за загрявка, но ще правя каквото прави, реално. Дано да ви хареса. Ще загреем малко с дрибали, да загреем ръцете, че са ми малко студени. После стрелба и после някакво фри ще направим някакви свободни, нещо дънкове алабала и така леяп. Ще оставим на стендбай.
О. Тъпото е тук, че няма нито ограда, нито нищо в смисъл около баскетболния кош. И реално трябва да я гоня всеки път, като я изпусна, което е малко минус. Ама се оправя. Това ми е любимия мув. Това го имам тук, бум. И това. Бум. Ето отзад. Ето как излежа отзад. Не, втори да мога. Три пъти. Що не се не почна, преди малко напред. Преди малко направих, вие бяхте свидетели реално, а топката отиде на другия край на училище. Сега се връщам. Момента на истината. Сега ако го направя, съм най-добрия в цяла България. Аз ви казах. Аз съм най-лудия на баскетбол в България. Така. Аз вече почнах да се потия, въпреки че 8 градуса навън. Крейзи. Така. Сега, шутинг. Второто най-важно. След дрибъл. Дрибъл реално. Не знам дали е толкова важен, но както и да е. Шутинг сега ще правим. Мисля да направя реално е там около синята кутийка. Просто направим около нея реално. Тук примерно 5, тук 5 и там 5. Да загрея малко формата. Може ми напишете в коментарите каква е формата, смисъл добра ли е, лоша ли е, какво мога да направя. Ще съм ви много благодарен реално. Надявам се да се видим на камерата, реално. Последна. Сега тук на фритрола.
Не знам дали искам да ви мъча да ме гледате как пропускам. Така че мога превключим на лепи реално. Ала те идат някакви хора и ми се привижда. Малко неочаквано. Мама ще преминем към лепи реално, там дълква някакви такива неща. И ще постарявам, в смисъл някакво да го забравя с едно. Проблем е, че мога само тук, защото тройката реално не е фачи много добре с камерата. И затова. Ще ми се да играя с някакъв момент. Лев на клеп. Сега ще направим лев на клеп. Правих това лепо постоянно. Дето си въртя топката. Е така. Не баш така, ама... На дънкова реално и някакви приколни. Ще има step back. Не step back, малко ми е сложно да го на топката постоянно. Не съм мързелив, просто не знам. Ма този влог стана доста дълъг рано. 15 минути. Не, как 15? 11 минути реално в момента. Аз не знам какво говоря. Между другото, фан факт, тук се научих да играя баскетбол. И от тук не съм губил толкова. Защото принципно имаше едно момче, дето губих постоянно срещу него. И просто научих да играя баскетбол много добре тогава. И от тогава започнах само да го бия. И след това станах много добър и в момента съм сигурен един от най-добрите в училището ми е реално, даже може би най-добрия. Не това да е. Това ми беше старото. Ма да, реално. Бих искал да се запиша някъде да тренирам, защото постоянно всички ми казват да ходя някъде да се запиша да тренирам. Ма не знам, нямам толкова време реално. Искам да занимавам с някакви други неща. Въпреки че сигурно е много готино да тренираш. Мисля, аз миналата година играх на училищните турнири. И реално не ме вкараха да игра, смисъл няма да лъжа. Те добре се правиха другите. Тя госпожата ме беше нарочила, защото се бях снервил в
един час по физическо и си мислиш, че ще краш на реално. Ама аз тогава бях променен човек вече. Ме пуснаха да играя за нещо от сорта на 4 минути, примерно, даже по-малко. Направих 2 точки и 2 ребаунда. Мисля един pull-up jumper в началото на полувремето. Но ми се искаше и тази година да играя, ама те професионално такива да се картотекират. В смисъл, принципно аз където не играя, няма ме пуснат, защото не игра професионално, смисъл. Те пускат само такива, дето играят, пак казвам. И ще е много готино, ако се запишат прием някъде. Или дори в тази НАОАБ, дето мисля неофициалната лига, там дето са аматьорската лига, да. Тя изглежда доста промисинг, защото съм играл също хора от нея. Те ми казват рано да се запиша, защото през това аз ги бия, в смисъл, няма да лъжа. Имаше едно момче от LA Bakers, мисля, това е най-добрият отбор, дето го бих 3 пъти подред, където буквално му оставах примерно да вкара, в смисъл исках да правя къмбакове реално. Не ми беше толкова за игра, защото много обичам да игра под напрежение реално, в смисъл това ми е. Тогава се чувствам най-готино. И го бих примерно нещо от сорта от 19 на 7, го бих на 21 на 19, примерно 3 игри подред, в смисъл буквално просто го оставах да вкара супер много и просто го бих постоянно. И той много се ядосваше реално, аз го реч бейтвах нещо такова. И той реално ми каза да се пробвам, пък има и други реално, които пак играят или са играли. Ми каза да се запиша. Мисля, че е готино според мен, готин експириенс. Защото реално не знам колко важи това, но мога ми отвори примерно някакви врати за по-напред. Ако ме хареса някой скаут, мисля да игра примерно в някой университет или колеж, примерно, дай Боже. И после примерно някъде по-професионално реално. Ако ще игра с цели за NBA, примерно, или за Евролига, в смисъл пак там е готино. Но да, просто е готино, в смисъл. Наскоро бях на един баскетболен матч в Гърция и там такова. В смисъл много се изпарнах реално, защото примерно всички викат за отбора, дават тая енергия и ти просто играеш и в смисъл ти е готино реално. Правиш забивки, примерно вкарваш тройки. Защото не е толкова трудно ниво, в смисъл. Поне аз така мисля, защото на мен това ми е по-лесно, защото аз съм по-енергичен и тичам много реално. И примерно, като играя срещу, мисля, ако опонента ми е някой на 30 години, защото те имат там големи разлики със сигурност, аз мога да го надбягам просто, примерно, с fast break бойтове. Мисля, реално това на мен ми е все едно по-голяма сила от другите. И затова много се кефя на тези неща. Много съм изпарнал, мисля, буквално. Тогава ми се искаше просто да скъсам дрехите, да си купя да ми дадат някаква баскетболна тениска и просто да влез да игра на място на някой. Защото много готино се чувствах тогава, смисъл. Си представя как играя вътре. И това реално е буквално, затова много харесвам тук, защото едно се създаваш герой и просто играеш една кампания, в която просто ставаш баскетболни играч, смисъл професионалист, даже един от най-добрите, защото ти реално ставаш 99 оверол, в смисъл, това Майкъл Джордан сигурно не е толкова. И правиш постоянно по 80 точки на игра, ако си добър, смисъл и си 99 оверол. Мисля, то зависи от дификълтито да е реално, ама да, готино е реално. Аз сега ще почна да правя някакви клипчета на 2K, като вчера си я купих. Мисля, онзи ден да е. В смисъл аз си играя вече, няма да го фана още от началото, в смисъл аз вече почти минах и историята. Аз ще пускам някакви клипчета от парковете там или от кампанията на героя. Но историята вече минах реално, в смисъл. Минах я цялото, няма ви използвам, какво става ако искате да цъкате. И така хора. Благодаря, че гледахте на всички. Наистина, много ви благодаря, че отдавате това време. Надявам се да съм ви изкефил с някакви баскетболни умения, мисли и някакви такива други неща, които направих.
Днес е много хубаво времето, въпреки че е декември месец. 20 декември. 4 дни е Коледа, реално, хора. Колко бързо мина годината. Пък след още 10 е нова година. И почна новата година. И така, ще мина и 26-та, 27-та. И ще остареем, хора. Наистина ви благодаря, че гледахте. Ако някой е гледал до края, много благодаря. Ще постарая да съм малко по-консистент, да правя някакви други неща. Ще почна да правя повече с такива влогове, защото много ме кефят. Реално, в момента чувствам много готино, реално. Ще споделям някакви мисли с вас. И така. Евентуално ще се видим в Twitch. В описанието трябва да ми има Twitch профил. Там ще стримам главно само 2K и на Лига. Това мога да очаквате в момента. В смисъл, ако гледате по-късно, реално може някъде да ми види. И затова. Пак ви казвам трети път, много ви благодаря, хора. Обичам ви и се видим пак.